Днес ще направя един анбоксинг на една мишка. Ето я. Значи, ето и специфичните умения. Само ще пофокусираме тук. Може да спрати да си прочитате. Значи, има гумено покритие. Има общо, ако борим и скрол и DPI бутона, са 5. DPI му е от... Сега ще ви кажа. Само да видя къде беше да кажа. Значи DPI му е от 1000, 1600 и 600 DPI. Тук може да спрете. И да такова. И да си прочетете. Да. Нямам търпение да го отворя, за това толкова много търпение. Професионал гейминг маус. Добре, ставаме камерата. И да го отворя.